Всяка година Националния военно-исторически музей предизвиква своята публика по повод годишнината от гибелта на Васил Левски. Тази година използваме един малко по-нетрадиционен начин и това е най-новата образователна програма на музея, която се казва Васил Левски и неговата тайна организация. Тя се провежда в три модула и вече от началото на февруари доста успешно я презентираме пред ученици от столични училища. Но на 18 февруари, денят в който почитаме Апостола на свободата, за първи път ще я представим и пред нашата семейна публика. Затова днес, в неделя, от 11 часа, тук на територията на музея, всички, които са си закупили входен билет, ще имат възможност напълно безплатно да се присъединят и да научат повече за живота и за делото на Апостола. Самата програма се реализира в три модула. Първият, това е една презентация, в която нашите експерти разказват на децата, а и на нашите възрастни посетители, много любопитни факти около делото на Васил Левски, какъв е бил неговия идеал, но още по-интересното е, че ние в детайли разказваме по какъв начин той е създал своята тайна организация и по какъв начин се е стремял да я опази в тайна. Ще си говорим в тази програма за паролите, за тайните имена, за тайната полиция, за кодовете, които е създавал Левски, за да праща скрити писма до своите сподвижници. Въобще много любопитни факти, които не се застъпват така широко в уроците, които децата учат в училище, и затова ние всъщност с тази програма допринасяме и надграждаме наученото в училище. Във втория модул, разбира се, нашите посетители идват тук пред витрината на Васил Левски, където се съхраняват оригинални негови вещи. Ние им разказваме много любопитни истории за начина, по който тези вещи идват в музея и въобще за какво са били използвани от Апостола. Разбира се, най-така емоционален е досега с косите на Апостола. Те се съхраняват тук при нас. Знаете, че той, след като решава да отдаде живота си изцяло и само на свободата на България, той отрязва монашеските си коси и ги предава на майка си с идеята, че ако той загуби живота си някъде далеч от родния дом, тя ще може да опее тези коси и да ги погребе. Всъщност това се оказва едно пророчество, защото ние и до днес не знаем къде се намира гробът на Левски, но тук в Националния военно-исторически музей посетителите наистина имат възможност да се докоснат до живота и до делото му. Тези коси са съхранени от майка му, след това, когато тя умира, ги предава на неговата сестра Яна, която в началото на 20 век пък ги предава на министъра на просвещението с идеята те да бъдат съхранени тук в София, където Левски губи живота си. Тук се съхранява неговия личен револвер Гасер, с който той е заклевал своите сподвижници. Тук се съхранява и едно кръстче. Това кръстче е принадлежало на Левски, то е подарено от войчо му, архимандрит Василий. Любопитната история тук за него е, че през 1973 година при реставрационни дейности това кръстчето на Сенджира се оказва, че има на задната му страна тайник, който го отварят нашите колеги през 1973 година и откриват вътре кичур коса. Тогава музеят изпраща този кичур заедно с част от големите коси на Левски в Института по криминалистика и криминология. Оказва се, след анализ, се оказва, че косите от кръстчето са абсолютно идентични по всички показатели с големите коси, които знаем, че са на Левски. Но още по-любопитното е, че тогава при анализа се установява и неговата кръвна група. Оказва се, че кръвната му група е нулева, което е една символична метафора. Това е метафора на неговия живот, защото знаем, че хората с нулева кръвна група могат да дават на всички, но могат да приемат само от собствената си кръвна група.
Това са само част от любопитните истории, които ще разберат в нашата образователна програма посетителите, а в третия модул вече те ще могат да приложат на практика това, което са научили. Там е изключително интересно, защото децата, вярвам, че и възрастните, ще им е любопитно да разкодират съобщения, и то оригинално писмо на Левски, ще могат да го разкодират и да разберат какво искал да каже апостола по един таен начин. Така много, наистина много любопитна образователна програма. Последните години се наблюдава един изключително сериозен опит да се достигне до повече информация, свързана с Левски и с неговата дейност. Много български изследователи започнаха да изучават и османските архиви, и научаваме нова и доста важна информация. Една от тези информации е, че всъщност най-вероятно рождената година на апостола на свободата е не 37-ма, е 40-та, и всъщност това се доказва от османските архиви, по-точно данъчните документи, които там се откриват. Така че е хубаво, когато учим за Левски и когато въобще учим за всяка част от нашата история, ние да не разчитаме на парадигмите от миналото, защото те не винаги са достатъчно достоверни. Напротив, трябва да се ровим в ето тези дребни детайли, които ни показват какви хора са били тези, живели преди 100-150 години, защото опознавайки ги по-добре, ние всъщност си даваме сметка за силата на тяхното дело, за това, което те са направили за нас, за отговорността, която са поели, и всъщност бих казала, че и това е посланието на Левски към нас, да бъдем по-отговорни, и то не отговорни само към себе си, по-отговорни към всички останали, към нашето обкръжение, към целия ни народ и към нашата държава. Всъщност той това е направил. Оставил е себе си на заден план в името на другите.